театрални постановки, но в Абу Даби не са наблегнали още на нашия фулклор и затова имат проблеми. Защото са решили да се рекламират с холивудски знаменитости. Избират Крис Хемсуърт и неговата съпруга Елза Патаки да направят едно рекламно видео, което да така да рекламира Абу Даби като една туристическа дестинация, като едно интересно място, което да бъде посетено. Видеото е едноминутно. Те имитират, че снимат някаква екшън сцена. Той виси от някакви сгради и казва, аз мисля, че това е началото на една чудесна ваканция. Тя съответно казва, да, и аз така мисля. След което ги показват на най-различни интересни места в Обединените арабски емирства. Яздят и коне, в кану се возят. И сега възниква изключително голям ропот и там има протест. Протест срещу тях. Защото така се смята, че те създават фалшива представа за това място. Не като красиво място, а като една държава, която има изключително големи проблеми с незапазването правата на човека. Знаете какво е тяхното отношение към жените, тяхното отношение към хората с различна сексуалност. А в същото време има изключително голям голям стокообмен между Австралия и Обединените арабски емирства. Дори вече са премахнати митата на австралийските стоки, които влизат в емирствата. Въобще имат много така добри търговски отношения, но по цял свят има много възражения срещу правата, срещу живота в тази държава и се смята, че големите знаменитости носят отговорност да не създават фалшиви представи за това, което рекламират. Това в момента ми е странно, защото преди 3 години имаше същия тип реклама, когато рекламираше се Дубай и в главната роля бяха Нейли Зак Ефрон и Джесика Алба. По същия начин отново имитираха екшен филм, отново се смисъл, даже хората, всички си мислихме по това време, че това е филм, който се заснема там, а не че е реклама за посещение на Дубай. Тогава нямаше големи протести, ама вие сега защо рекламирате тази държава и така нататък. 3 години по-късно всички сме много по-чувствителни на всякакви теми. Не знам, когато става въпрос за някакъв такъв вид, цензура може да го наречем, на някои държави директно, и за хора на изкуството, никога не съм бил много съгласен. Спомням си, на времето критикуваха страшно много Би Би Кинг, велик американски блуз китарист, за това, че точно след събитията преди време в Китай имаше концерти там. Знаете какво стана с руските произведения по време на започването на войната в Украина, да се махат произведения на руски композитори и руски дейци и творци да бъдат също цензурирани по този начин. Според мен не е това начин. Изкуството не трябва да има граници за него. Това не е точно изкуство, това е реклама, от която те ще спечелят огромна сума. Те са спечелени, браво. Но ако си спомняте преди колко години беше световното в Катар, тогава пък Морган Фриман го бяха погнали, защото той беше едно от лицата на церемонията по време на откриването. Според мен, Юка, това е белег тотално новото време, най-вероятно Gen Z са намесени, защото за хората от това поколение не е важно само ти да си талантлив, а е важно и в личния си живот какви послания отправяш, защото, както си говорихме преди покрай случая с Народния театър, известните лично имат отговорност към своята аудитория, защото те им влияят. И младите хора явно им пука не просто Крис Хемсуърт да е нацепен и да размахва чука като Тор, ами в личния си живот каква позиция има, защото, както Крис и каза, ние виждаме само небостъргачите, лъскавата страна на живота, но тези хора, които ги сторят всички тези красиви светове и работят при мизерни условия, им държат паспортите, им ги дават да се прибират в страните си, те не се чувстват много добре. Имаше ли световно в Катар? Имаше. И какво от това? Тук наистина се създава грешна представа. Аз наистина мисля, че хората, важните хора, opinion makerите, трябва да имат морал.